видео на Roblox. Днес ще играем играта Bed Wars, която има чисто нов апдейт. Класик. 5 vs 5. Айде. Ме хейтите, защото аз тук не съм добър. Та-дам! They cannot say it. VIP-Punk. I'm not VIP. Фу? Само хора искам буквално да кажа какво ми се случи. Монстър влезна без да иска в private server, не знам дали записваше. И буквално ако отида в Paint, в смисъл ако намеря файла, който го записах на снимка, буквално монстъра беше влезнал в играта ми. Без да искаш, защото исках на брат му, не знам. И имам скриншот буквално на монстъра. Да. Се бях видял с монстър, имам скриншот. И това е яко. Кой харесва монстъра? Напишете долу, напишете коментар, че L or W монстър. L or W монстър. I mean is W. I don't know. Так. Фарми, брат. Фарми пламка. И ако някой между другото иска да ми пише в Discord, ако някой иска да ми пише, да ме приеме да ми прати покана за Discord, името ми е тука. Той че пламката 616, като YouTube канала. Та вече може и отиваме да дадем това вече. И сега вече сме дрипи. И започваме да играем. Само да си с този айрон, където имам. 30 да съберем. Ще си взема малко блокчета. И сме готови. Protection for the bed. И започваме. First person и ги почваме. Окей. Дей! Не може да ме победи. Той няма броня, пича. Айде, откъде? Ма чакай! Да, присъобщях. Супер! Няма да ги взимам. Дали ще остава тея. Чакай, не искам да падат. Както и да е, няма да ги оставам. И ако някой да ми обясни в коментарите каква е тази птица. Хубаво, знаете какво? Ще се опитаме да сме като Фолтън. Ще сме про-та. Ще се опитаме да сме такива. Взимаме стрели. И започваме да ги цепим. Това е много трудно. Това е много трудно. Ако направя така, примерно. О, да, става, ама е трудно. Ако не се движи почти никак. Това няма как да се случи. Значи, да. Дали се заслужава. О, чакай, щях да го снайпна. О, стана! Удай го! What? Не, той не е паднал. Това не е тъп. И ми свършиха стрелите. Damn. Не, споко. Добре, тя се отмън. Айде, убивам те, обичам. Дай ми даймонд. Даймонд, please. И се умитаме. О, 6 диаманта.
И айрон няма да откажа. 6 диаманта и айрон. И започваме. Да трайхардваме. Омага. 50 години по-късно. Най-накрая. Така. 116, окей. Имаме диаманти. Къде ми отидоха диамантите буквално? What the? Диамантите не знам къде ми отидоха, обаче показва, че имаме 6 диаманта и ще апгрейднем това и това. И нямам идея какво апгрейднах. Да бъда честен. И сега не трябва да сме бедни. О, не сме бедни. Богати сме. This is hard. This is hard. Mom, this is hard. Help me. Help me. What the? Това някой го е хвалил. Където не знае какво прави. Окей. Взимаме си солт. Гледал съм, че някак си трябва да се апгрейдват. Ето къде са ми диамантите. Ама не знам къде трябва да се апгрейдвам. Аз съм нуб на Bedwars. Какво? Бед плати. Какво? Has been removed from our bed. Окей. Не е фатално. О, имаме емералд. Издавам. GG. Не. Хора, не трябва това да става. Взимаме блокчета. Oh my god, bro, why? Stop, please. Oh my god, не, oh my... Няма нищо. Господи. Ела ми бе. Ей, сега ще се върна. Не идваш в моята стая. Няма нищо. Така, ще играем друга игра. На Bedwars. Обаче ще 16. Не, знаете, ще е всъщност Doubles. Да видим реално колко сме добри. Почваме. Ако умрем тук, спира видео, окей. И няма да умирам нарочно, въпреки че един видеока предала около 11 минути, няма да умираме. Нарочно, не. Ние не сме първата, тъй че може и да умрем. Kinda. Не, нямам. Бак. Equip kit. Не мога. Или напротив. Аз съм сам. Хора, ако някой не дойде до 3 секунди, аз качвам. Аз мога да си... Аз не мога да се умрем. Добре, идвам. Значи няма да сме... Не сме кукнати. Много.
Той изглежда като про. Май се паднах с про хора. От тук нататък най-вероятно ще едититваме. И ще е по-добре. И 48 вже рядом. Може да напишете, ако искате епизод, където играе Майнкрафт. В смисъл, истинския Майнкрафт. И ще играем. И ако мога това да се го махна, но не мога. Както да е, както да е, както да е, Аз започвам хора. Плампата започва да строи като пара. Омага, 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 омага. Омага, не. Но, омага, не. Shit. Пичът сигурно си вика, брат, скъс се паднах. Сигурно това си вика в главата. Пич, идвам с тебе, изчакай. Идвай. Така. Ние вече сме построили. И сме прота като хора. Аз обаче взех нещо опи. Взех Shit. Bro, why? Хвам се. Хора. What the? Кой му удари? Кой ме удара? Като в неизвестност. Омага, не, омага. Ще ни убият. Shit. Брат, спокойно бе. Аз имам нещо много опи. Чакай, трябва да направя едно нещо. Про ми го е казал. Про, който е добър. Добър на играта. Който е добър на играта. Супер. И съм сам. Хора, чао. Буквално чао. Хикс